Бързо, лесно, вкусно за студенти. Хайде с мен, за да направим така желаната рецепта за паста карбонара. За тази рецепта ще ни трябват жълтъци, черен пипер, пармезан и разбира се таgliatelle. Както и бекон, може да добавим и чесон и ще добавим и чесон. Предварително си отделяме по един жълтък на порция и към тях добавяме черен пипер. В случая аз съм отделила 3 жълтъка за 3 човека. Докато си разбъркваме жълтъците с черния пипер, можем да добавим, и е хубаво да добавим, малко водичка. В случая аз използвах от бульона, в който си сварих таgliatellите. Към намаслен с зехтин тиган слагаме чесън и го оставяме на слаб огън за 3-4 минути, за да може зехтина да си поеме от чесъна. След това добавяме бекона. Когато е готов бекона, към него добавяме предварително сварената ни паста. В случай, че беконът е пуснал повече мазнина, можем да я оберем с помощта на парче домакинска хартия. Изключваме котлона или намаляме на най-ниска степен, добавяме пастата и разбъркваме много добре. След което ще добавим и жълтъците, защото те се готвят от топлината на пастата. Гарнираме с още черен пипер по вкус, пармезан, магданос и по желание можем да добавим трохи от сушени домати.